Здравейте на всички! Отново сме в Farming Simulator. Както виждате, направих някакъв апдейт, защото играта ми го подаде. Интересно ми е какъв е той. И вижте сега, мисля пак на дърводобив да работим, защото доста там се развихме. Искам да ви кажа, че ще има един шорт днеска, ще е публикувам, и също още няколко неща. Искам да ви кажа какви са те. Ще правим ревю на игрите, които мисля да инсталирам. Не точно ревю, как да ви го кажем. Ще покажвам игрите, които искам да инсталирам. И да, нека да започнем с дали дърводобив или да вървим заедно с двете ферми. Айде да вървим заедно с двете ферми. Не знам. И двете ще са ми много интересни. Но айде грозде. Не знам защо избрах грозде. Харесва ли ви новия микрофон? Нищо не ми пишете в коментарите. Да. Да, мисля да инсталирам SnowRunner. Защото е доста интересна игра. Гледах доста епизоди на нея. Oxygen Not Included. Това е една игра, която... Как да ви я кажа? Тя е доста интересна игра. Но тя не е от моите неща, но на мен ми харесва да играя. Просто трябва да... Може да се намерите. Трябва да правим едни колони и да се... едни човечета да се разхождат. Да правим вода, да я прекарваме, канализация и така нататък. Да, знаете, в предишния епизод може да не сте го видяли, защото имам някакви спирания от YouTube заради авторски данни, заради онлайн радиото, което бяха пуснали. Вижте, тук има малко сняг. Нищо не съм пипал на тази ферма. Ето е машината за грозде. Тия сме ги ожаем. Да се качваме в този. И да продължим да събираме гроздата. Не знам дали да не пусна работник, но за сега не. Харесва ли ви играта? Пак ви питам същия въпрос. Виждам, че сме 20 абоната, 21 мисля, че сме вече. Събираме се още 10 абоната и купувам премиум едишъна. Да завъртаме нагоре и пускаме работник. Това са онлайн радията, тя ги пропускаме. Някакво класическо радио пускаме сега.
не може да се пусне работник. О, тая музика беше и в това. И в Farming Simulator 16. Тя е така фермерска. Опа! Тук малко трябва да разширим, защото е много тясно. Как ще минем? Опа! Следващия. Ето вижте гроздата там долу. Сега мисля да построим фабриката за вино. Искате ли да сложим един генератор? Айде два да бъдат за по-интересно. Що па да не сложим 3? Factories. Торти, мебели, дейлита, брашно. Ето вижте, тези са за правенето на фабрика, което е... Това как се казваше, бе? Платовете. Такова трябва да сложим другата. Това мисля, че е за дрехите. Не, това е за шугър. Това е за дрехите. Ето, това ни трябва. Да правим стафиди и такова вино. Тук е така, тук да си направим пътя, който да... Обаче тук трябва и така отвънка да може да се минава. Ето ги генераторите. Това колко ще се печели от тия по 67 000. Не може да отворим. Тук трябва да сложим да е по-реално. Чакъл. Трябва да ги увеколим. Ето тук изсипваме гроздето. То се качва по тия тръби нагоре. И тук вече го правят на вино на стафиди. Грейп джуса трябва да го активираме. От 5 грозда 4 джуса. Те много грозда. Така, сега да докараме гроздата да го изсипам.
Много добра ферма се получава това, поне според мен. Както и тази дърводобивна, тая започнахме с вас, а другата съм я почнал сам. Машината е уникална. Ню Холанд. Ако видите как ще си изсипа, дали ще го покажете, но... Това радио е интересно. Да, вижте как се изсипва. Айде! Я видим какво става с това. О, вече има 4 литра такова. И миналото такова, вижте как отзад фърля листата. На миналия епизод се оказа, че авторски права и може да не ви се появи вашия регион. Така поне пише. В някои региони може да не се появи песен. То е заради някаква песен от онлайн радиото. Тъпа работа с тия авторски права. Вие какво мислите за това нещо? Но какво ти да мислите, няма какво да се направи. Измислиха начин да печелят по някакъв тъп начин. Ще ние сме по-високи от ограда. Така може да се върти. Много е хубаво. Играта е много интересна и... Мисля да си вземам един рич трак, което е като мотокар, само е по-малко, и да товарим палетата с него. Не, имаме не толкова реални модове, примерно това е нереално за парите. Обаче трябва да се вземем снегорини, видите ли горе какво пише? Че ще вали сняг. Ще вземем един малък Менси Фъргисън, но да е по-широк от нашото Ландин и да си вземем и един такова. И един снегорин и такова. Пръскачка за сол. Нещо днеска ми лагва играта, не знам защо. Може би след апдейта. Е така правим само за да... Не ми лагва така екрана. Това е с лошчето го правим. Ето е фабриката. Много е хубава фабриката, поне според мен. И хубава визия има. И тук трябва да махнем последния ред, за да е минаването да се минава по-лесно. Тук какво става. Ето още 1000 литра.
Към 2000 литра изкарахме от тия речета, което е добре според мен. То обикновено трябва с ремарке да се взимат и да се изсипват, но сега като първи път няма да е с ремарке. Тя е нашата винарна. Не е толкова голяма, че да трябва чак с ремарке все още. Тук е това ще го начекълнем. Сега прибираме тук машината. Да свалим надолу да стане по-ниска. В алпийския шет. Опа, малко на обратната страна, вижте покрива какъв хубав. И тук правим един път. На мен ми харесва как се получава. Тук още не е израснала тревата просто. Е, това е пръскачката. Пълни ми е стор. И отзад пръскаме. Е, този точно кой беше нарисуван. Тия трябва да си ги приберем. Или е такъв електричка да вземем. Или е такъв Мейси Фъргисън, но я да си приберем уния. Ето го Поршето е. И ми прибираме този трактор. Мисля да не чистим снега. Интересно ми е, но няма да го чистим. Вижте тук къде си оставате нещата, кои дъски са сложни. Много е як трактор, поне според мене. Порше дизел. Вижте, може да закачим ребърке. И нещо лекичко отзад. Порше Дизел Junior. Вижте ни назва е. Това е много яко, вижте дълго как натискаме педала. Опа.
и горно такова да закача. Значи някакъв пулк малък. Що се качихме от тока? Добре, това ще го пуснем на работник. Set destination. Ето го нашия човек, който кара. Ето го и Зетора. Мале, вижте как пуши. Оксбо пакета. Това е тук да се прави брашното. Ей! Нещо е да съм бя главата. Нищо. Вас не ви интересува това нещо. Трябва да си отворим вратата. Къде отида това? И за тия кръгове, бе, приятел! Някакви кръгове ми върти това. Заслужават уважение, ще ги сложим в ниския гараж. Защото ние все още няма да имаме кола. Хайде това да стигне при нас. Вижте, като пуснем лампите, при мен има една лампа и тя мига. Така физическа. Я ви само видя какво се случва с него. – 205 литра вино. То Grape Juice би трябвало да е вино, поне така ще го представям. Той го доставил, гледаха го е доставил. Аре бе, Зетор. Зилонка! Премиум Edition! Това е много красиво. Вижте ето тук как се вадат морковите. Много яко. Просто много яка идеята. Опа. Може и да няма втория епизод днес. Някакъв шорт ще има.
Дига назад 8. Не 6 като другия. Да си затворим гаража. Ето го рамаркето за грозде. Видите ли? Айде приспиваме един месец. Да видим колко грейп джус ще съберем. На следващия път ще го продаваме, може би на влака. Ще е много интересно влак. Ние сме до... Да, в 8 си ставаме и това е. Оставя микрофона много по-удобно. Значи, всъщност може би ще направя епизод на модифициране. Имам уроци по модифициране, да видим само какво представлява. Те отново са от Collector's Edition. Охо, имаме сняг! Гледайте, 3-4 палета. Дайте да вземем един трактор. Ето е електрическия. И да вземем от тук. Бързо, че епизодът трябва да го свършим. А колко конски си? 90, а нашия колко е? Този. 68, не може да го бъде. Той колко иска? Тия не искат конски си. Не, то ме кефи не много. Няма да фърляме сол. Ще купим в някой мап. Що не мога да чиста? Ами не знам, тук няма да чистим. Мале кафлете! Нещо подскача грелото и то якото нагоре. Да спуснем ламбите. Айде сега ще видим какво е. 32-3 минутки ще бъде клипчето. Извиняйте, че в миналия епизод не казах чао, но нещо спря клипа без да иска. Без да искам аз. Ето още пише за зеленка. Мале, много е красиво. Снежно. Ей, бре. На води ни караме. Айде да се карваме да събираме тук. Ето при нас се чистим. Вижте колко хубаво се изчиства.
нещо изпуснахме. Чакайте да го избутаме тук в коляната. Да го избутваме така настрани. И така да бъде. Не знам, що не работи лошо при това нещо. Вижте как избутва. Тук не може да разчистваме. Електрическият трактор доста добре се справя с него. Голямото чистене на сняг. Много интересен епизод, поне според мен. Това никога не ми се е случвало в Farming Simulator все още. До сега. Бутай. Тук още в центъра може да се оправим, не знам, пътя е изчистен вече. И това ще бъде този епизод, по следващия ще се оправим още с него. Поне според мен така ще стане. Ако играта не иска да го махне, да. Тук не можахме да го разчистим, но вижте каква кучина пред ландините. А насам вижте пътя е чист. Тук виното на... Еми това ще бъде за днес. Довиждане и приятен ден!